Da får vi med deg Rich, PC6SP. Доста пъти изкара рибите от равновесие. Малък убиец. Имахме лека атака. От добра риба, не можа от цели воблера. Доста добър рибок. Дано да се закачи, може би е към килограм. С какво мога да го извадим от равновесие. Много качествена риба. Ето го! Ето го! Ето го! Никой не може да устои на риджа. Много хубава риба. Стой, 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 стой. Значи се държи. Едвам се държи. Ое! Ето го хубавеца. Само да го измиеме. Чудесна мама. Ето го. Риджито. Чудесна мама. Сега ще го измерим да видим колко ще покаже кантарчето. Чудесен рибок. Девет стотин и пет грама. Много красива риба. Правим една бърза снимка. Пускаме във водата.
Izumin.